Здравейте, дами и господа. Здравейте, аз съм The Best Gamer. Сега не играя в стария си профил New Best God Gamer. Смених го, защото обърках правописа. И така, с мен е моя приятел, който няма да говори, а само ще играе. Но друг ще говори вместо него. Здравейте. И така, и днес играем. Лоши сладоледи. И така, да започваме. Сега ще... Чакайте, имам нещо тук да затворя. И така да започваме. Извинете за лака, но просто принципно докато снимам, преди да снимам не ми лагиш. Не знам, що започнах да снимам и изведнъж айде започва лага. Много е странно. Сега започваме да играем. Да. Те не са много умни за разлика от мен. Да, бе. По-умен съм от вас. Ще играят два плеера Плеера. и единия се казва Сашо. Аз няма да си кажа името. Другия, който ще играе The Best Gamer. Естествено. Добре, така, ти си плеер едно, кой иска да си? Аз съм шоколадовия. Аз съм розовия. Добре. Какъв то гарен лак. Знаете ли какво? Ние сега ще се върнем. Сега, чакай, само да искам да видя нещо тук. Допосле. Така, върнахме се и сега започваме Първо ниво на лоши сладоледи. така. С мен са, както виждате, двама. Аз съм третия. Ние като изключихме, като бяхме в пауза, не бъгваше толкова. Да, не знам защо. Рефрешнах си тук. Да, компютъра си рефрешнах. Както виждате, Сега е малко бъгваво, не знам защо. сигурно след време ще се оправи. Знаете ли какво? Ние пак ще спрем видеото и ще оправим този бъг, като се върнем и просто се надяваме да не бъгва. Да се надяваме, че е по-добре. Тук първо да спрем на пауза. До скоро. Ние ще се видим след малко. Върнахме се и пак играем първо ниво. Върнахме се и пак играем първо ниво. Така. Мисля, надяваме се да е по-добре, но ако не може просто нищо друго да направим. Извинете, че спираме толкова често клипа, но просто ако някой знае да напише в дескрипшена, в дескрипшена в коментарите, коментарите защо така ни лаги компютъра, принципно докато не снимам, не лаги изобщо играта. Това сигурно от програмата. Не от програмата. Преди снимах с друга, но... Тихо. Извинете за този ужасен шум. Какво правиш, бе? Що замразяваш? Както казах, ще игра по-често с The Gamer. Те казват, че е малко дебел, но аз не съм съгласен с тях. Да, бе, свинско. С зеле. Така и неговото име няма да казваме. Едва ли ще иска да му кажем истинското име. Не говоря за The Gamer, да му казваме името. Както виждате, вече не засичат чак толкова много. Да, леки рефрешнах. Тук затворих. И завършиме наравно. Ще завършиме наравно, ама не! Аз ще те бия, ще ти украда бъна. Ще те замразя, за да... Не взимай гроздето! Апчу! Не лаги толкова много. Ако някой знае да напише в коментарите защо ми лаги. Принципно, докато не снимам, не лаги изобщо. И наравно сме. И ние не играем. Никой е равни. Да, равни. И ние не играем за короната. Да, играем за забавление. И за вас.
Така, клипа няма да е дълъг. Както виждате, глави доста. Да, лаги доста, но не знам защо. Ето сега е по-добре. Да, тук е по-добре. А пак започна да ми лаги. Голямото копче ми пречи. Абе, то ми пречи. Не знам що. Регдене да ми пречи, гледай колко съм бърз. Избегнахте. И сега ще освобода чудовища, които да те изядат. Защо правиш? Искаш да те бием. Да, ама в мечтите ти ще стане. Ама пипнете, гледай колко съм бърз. Гледай моите маневри. Никой не е по-добър от мен. Никой. Не лаги колко на лудо бутане, което беше толкова старо, че вече беше от първия ми профил. Аз направих вече 4. Запушихте. Както Аз съм показал, че съм направил 3, но имам 4. Както виждате, когато бяхме в The Gamer и С The Gamer. с The Gamer, и аз тогава бях Да. и не говорих много, само една дума. Да, една дума. Гледайте канала на The Gamer, ако имате 2 акаунта, се абонирайте с двата за мен. За The Gamer се абонирайте с един, а него един му е много, да ви кажа. А може да сте първи абонирал се за мен. За сега още канал ми не е известен, защото е само на седмица. Но вие може да сте първия, който се е абонирал за мен. Както виждате, не му забива чак толкова много на The Gamer. Но The Gamer или на мен? The Gamer е други. Все пак заби други. На The Gamer не му забива чак толкова, но На The Best Gamer. The Best Gamer му засичат доста. А искам да кажа, че ние с The Gamer ще правим отбор, който ще се казва New World. Може да New World. Може това и да не стане. Но ние вече го планувахме да стане. The New World ще се казва отбора. Търсете клипчета на The New World. За сега няма. Така че... Както виждате, Сашо замрази The Best Gamer. The Best Gamer. Вече не ми казва истинското име, докато снимам. То няма да стигне първи. Аз съм по-бърз от него. Да. Както виждате, една крава. Каква крава ли е или какво е? Кравите са други. О, Били ще ме смаже, помощ! Не, Били, лош Били! Били, не, лош Били, лош. Били ме смаза! Както виждате, Били смаза The The Best Gamer. The Best Gamer, The Gamer е друг. Пише се с долна черта, но на никой не му пука. И без това клипчета са му тъпи. Не са по-тъпи от моите, малко по-яки са от моите. Да. Той снима на Майнкрафт. Снима на... какво ще? Не, Plants and... Не, той не снима на Майнкрафт. Както виждате, Снимаше на Майнкрафт. както виждате, Сашо замрази, докато беше размазан The Best Gamer. Да, замързи ме. Но да видим какво ще коментира той. Сега аз ще спечеля короната. Така си мисли. Но не само си го мисли. Да много смажат. Айде, Били, хвани него! The Best Gamer. Той щеше да успее, ако не му лагеше. Но вижте, Лага, просто ме прецака. да, но Сашо ще се изправи срещу много гадно. Както виждате, а, The Best Gamer е най-добрия! Не знам как се казва. Това е Били, който много е лош.
видеото. Извинете, че нямаше звук. Така, Сашо нямаше да бие Били 3. Сега оправих звука. Сашо нямаше шанс да бие Били 3 никакъв. Да. Ние се върнахме пак, но това ще е края на клипа. Той мисли, че има шанс. Защото съм го побеждавал на моя компютър. На този лаги, ако не беше този лаг, щях да го бия. Извинете за лага. Не знам, защо докато снимам не ми лаги. И чакай сега. Това е края за клипа. Секунда. Аз звъня ми телефона. Това е края за клипа. Аз ви казвам чао. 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 До Добре. скоро. Аз съм... Краси. Аз бях да геймър. Те бяха моите йонкари. Или да кажем старци. Не старци, а приятели. Да. Аз съм да геймър, това бях... Аз па да геймър е друг. Аз съм The Best Gamer, това бяха моите приятели. И това беше края за клипа. Абонирайте се за мен, лайквайте видеото, напишете в коментарите защо ми лаги, докато снимам, докато не снимам не ми. И аз ще говоря за последно. Чао, до скоро. Чао. До скоро. Абонирайте се за мен и лайквайте клипа. Чао. Чао. Чао.